И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Елементора. И днеска снимаме на играта Dungeons Rampage. И тук ще ме прибият. Виждате колко кръв... О, какво стана? Виждате колко кръв ми взимат. Аз съм тук. Да, и Емералда е тук. Ох, килнах се. Дай напреде. Ойо, ти са побелю. Аз ти съм напреде. Би са. Нови, бе. Чакай, ще ги бил с меча. Съкровище. Ох. Мой съм дък. Аз съм на малко кръв. Аз съм 41 левел. Аз съм 27. Тук що го вдигнах. С един чук убих поне 10. Аз на колко напред отидам. Кои са там? Оле. Малко трудно ще успеем. Те ме спукаха отбой. Бързо идвайте. Опитвам се. Къде са тези, бе? Бързо идвайте. Съживихте? Ела ги прибиме тя. Не мога. Пак ме убиха. Само аз ли останах? Защо на Dungeons Rampage винаги губим? Бе! Пускай пошенка. Не, направо се маха от игра. Не, бе! Пусти пошенка. Аз съм напил. И завърнахме се. Пробваме пак. О, не. Малко. Да, мен ме оставиха на малко кръв, защото аз първи ги нападнах и ги убих всичките. Там има съкровище. Това съм дък. Аз го взех. Не, гадини! Някой умря. Аз съм на малко кръв. Ето това. Точно да се живи. Наденичка! Но тук не сме ходили. Убиха ме пак. Съживявай! Кой съживи? Не си мен. Нещо стана. Добре, нещо ми се случи. Оправих се. Чакай, на мен ми трябва наденичка. Той на мен ми трябва. Аз съм на малко. И аз съм на малко, не си само ти. Бързо! Не ми се влиза там. Къде? Що? Що ти ще? Аз отивам да си взема маната. Ти па само за мана. Не мога да си използвам атаките иначе. Аз имам пълна, така че не ми трябва. Един не умре. Оле! Ти чуй! Ти умираш! Бегай! Не, съживих оня. И май сме на края на нивото. Те подгоних. Къде заминаха тя, бе? Беги! Идват! Въртим се в кръг. Умрите! Ще е фърва камък. Добре, хвърли! Бързо аз бягам! Те ме удариха! Почти го убих! Бегай! Аз убих единия. Ние се въртим в кръг. Убих го! Убихме ги. Аз се взех. Вече имам... Аз се взех ултимейт. И аз се ултимейт. Добре, сега какво следва? Не знам. Някакъв бос? Не, второто. Извинете. Отлично. Не, защо тук точно? Ето ги! Гадините са тук. И защо ги не... Има погастички. Има едни погастички.
Месарчича. Да, то малкия, я го гледай. Де се е набутал и се бие. Още такива. Мрете! Аз съм напълна, бе. Аз мога да се бия. Беконче. Аз ще се бия с меч. Мамале! Ултимейт! Мамале, колко са много! Бегай! Не, ще умра. И аз умрях. Ще умра. Всички ли умрях? Не, един остана. Тя се чете. Пускай пошенката, докато си там, докато се разсели, ами се живиш бързо. Идвай бързо! Оле, бе! Те ще ме убият! Стига, бе. Оня се съживи. Бързо! Айде, бе! Оня да ги привлече. И той ми. Айде си пускам пошенката. Ти колко пошенки имаш? Една. Къде си, бе? Ето, убих. Спорто! Какво означава това изобщо? Пусни си я. Къде ще ме убият? Бързо! Натискай спейс. Натискам! Не мога! Айде, бе, оня няма ли да си пусне пошенка, бе? Той няма! Какво написа? Колко стана? Айде, пускай последва. Добре, 17 пушенки има ли вече? Трябваше да си използвам лута. Бързо! Не мога да натискам спейс. Няма успея. Я релакс се от играта. Не. Добре. Айде, бе, оня няма да се използва. Загуба. Опс. Яри, аз викам да се махам. Излизай. Айде, влизай пак. Влезна ли? Не, сега влизам пак. Опа, хора. И завърнахме са. Ето, Така, да се джойна. има някакъв Неймар. Да. Ето, нека се кръси от така. Ето ги, бе! Къде ходите и вие? Добре, да знаем, че ни доста ще дойдат такива минота. Не, те не са минотаври, са некви. Да. Рицари. Царели са, какви са? Някакви господари. Това са господарите на нивото. Не, много са. Не мога да си пусна атаката! Хайде, бе! Да, то ще умре. Заради него, гледай го. Добре, виж колко са малко. Хайде, бе, идвай при нас, бе. Къде отиваш? Да, той е при нас. Идвай. Айде, той ти се живи. Сега и мен се живете, ако може. Съживете ме. Трябва ми бекона. На мен ми трябва повече. Нещо стана. Какво? Тука. Какво стана, бе? Охо, тук наденички. Ела. Той ще ги изяде то. Ела, тук има наденички при нас. Не мога се... Аз се грешна. Добре, май ти спря клипа. Да. Там по-напред има наденички. Какво става, бе? Не мога да се нямам мана, не мога да се използвам чука. Какво става, бе? Аз заспах. Пише ми, че съм заспал. Афъка, значи. Какво значи това афъка? Тук има път. Бе. Тук има ключове.
А, не, освободи ги тия, бягай! Следват ме! Мама! Оплекс. Той само един. Ще се справя с него! Идвам. Помогнете ми! Няма да се справя, май. Тук има седмът, където после ще го взема. Ого! Ей! Гошко! Вземи на... ти си напълна. Защо изяте? Не, аз съм се. Ела там. На тука бе, на тук е пътя. Ами дай идвам след тебе. Аз ще взема експито. Там беше оня. Теглил се води за... Оня умря. Неймар. Леле, не, това са тия деца много. Ултимейт! Аз съм напълна, бе, какво бягам, бе? Ултимейт! Това ултимейт в еду, това е много яко. Виж, че... Съживявам го! Съживих го. Бързо, това не е... Остана само един. Само един бос остана. Не, елате ми, хелпните, бе. Аз идвам! Ай, тук, къде отия нуба му с нуб, бе? Напиши му нуб Неймар. Пиши му нуб Неймар. Хайде, ела. Той идва. Изпращай го. Да, той ще умре. Не, уби го. Хайде, ела и мен се живее. Добро момче. Много добро. Май нубско момче. Тук има още един Ти си съндък. какъв? Не съм. Ту съндък аз си го заплюх. Ама аз го взех. Добре, сега на къде сме? Май сме на тука. Това дядка ще ми Неймара, ще ми... Ето, следващото ниво, къде са повече. Еге. Дойдоха ли до ние босовете? Не, те не могат чак толкова да... Добре, аз ще си запазя ултимейта, като дойда да си го пусна. Това сега си пусна. Там има злато. Ще отида. Аз ще ги освобода тия. Защо ги освободих? Не мога да си използвам камъка. Защото нямам мана. Имам вече. Аз съм пълна. Прибити ги. Аз ще взема тук. Наденичката не ми трябва. Бе, тук има. Ела и хелп ми малко. Тия бая хелп имат, бе. Гледай го, това нищо не прави, само си взима други. Леко, че един малък ще убие. Да. Наденичката. Да, ти я вземи. Аз имам кръв. Аз нямам. Ти имаш много. Аз виж на колко малко. Добре, повече няма на тука. Хайде надолу. Да натопат да минем това ниво. Ето ги, ужас. Чакай да вземе ултимейт. Та игра не са тегли, ви кажа, хора. Тя от факи. Нещо като лига. Колко пари! Пак ти е по гащички. Вики, аз ще умра от тях. Използвам си всички атаки. Гледай на колко... Убиха ме. Аз ги убих на един чуктия. И те съживих даже. Така, май сега следват минотаврите. Да. Минотаврите. Не благодаря. Не благодаря. Добре, чакам само да ми заради чука и ще ги нападна. На мене да ми заради. То ги такова. Бягам. Мрете! Не, на малко съм.